Ela vim voca aí do balé. Kazu mu da idva već. Kazu, vikej mu. Već možda minavaš. Kazu mu, trgvaj. Mahaj mu, tati, mahaj mu, to ni vižda. A taka. Махай му, тате, махай му да идва. Тръгва ли? Махай, виж, виж, виж. Махай. Бързо, бързо, Ватка, бързо. Ранима шапка. Готовы се? Стоп. Искаш ли стоп? Чакай, скош. Да. Минава през мост. Ама джунга. Ама джунга. Eating sugar. Ама джунга. Райкан, тебе харесва ли ти тука? Да. Кое ти харесва най-много? Това ли е добре? To the sky. Колата може да е лети в небето. Не пипаш водата. Къде ти е леда? Забрави леда? Багажника? Я вижда ли е там? Я леда къде? Има ли лед? Къде е отишъл леда ти? Където е лед?
Няма го да намиля. Готов ли си за снимка? Едно. Райан, гледай тук. Две. Виж тати. Три. Виж бе. Е, така ни прави. Къде е тати? Аз не я виждам. Сигурен ли си? Къв цвят е рибата? Внимавай, внимавай, внимавай. Къв цвят е тая риба? Голд. Виж, виж там каква риба има, виж там долу. Коли дошто снимаме? Хайде. Я? Вечер, бро. Слампите готвам. Мама ще кара сега. Не, Райто кара. Чакай да фана. Къде отиди мама? Къде е мама? Защо бързаш? Къде е мама? Избяга? Защото бързаш?
Върти се, да. Сето! Сето! Айде, пан при мама. Let's go. Жаба! Ти си жаба. Всичко ли трябва да пипнеш? Виждам, че правиш звън. Айде покажеш къде е колата. Кажи здравей на бебитата. Ти кажи здравей на бебитата, Райта. Вижте как те гледат. Дим, кажи здравей. Дай им целувка. I know my son, when he plays video games, volume's up. So I think... Я помири си цветите так. На тректору. Мисли, без да си от кровата. Хубо ли миришат? Ай, помириши го. О, този добре. Да, много хубо мириши. Дай костенурката. Много са хубаве. Той каш? Сигурно. Не, тук няма работа за тебе с това колело. Какво прави чичето тук? Заспал ли е?